Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал, който се нарича ритуал за нелоялна конкуренция. Тъй като в момента това е един така доста наболял проблем, нелоялни конкуренти могат да бъдат само хора, които са на много ниско ниво и страдат от много комплекси. Тъй като нашия Създател ни създава нас уникални, неповторими, дава ни различни дарби и възможности, които ние имаме задачата да развием тук на Земята. Когато видим другите хора и ни харесва това, което те правят, това означава, че ние също можем да правим същото. Особено когато сме в една и съща сфера. Има едно такова правило, че когато критикуваш и плюеш човека, му взимаш кармата, а когато се възхищаваш на другия за това, което прави, така искрено от душа се възхищаваш и казваш колко е хубаво, как искам и аз да мога така, тогава му взимаш, тогава вижте силите даряват, не че взимаш от човека, вижте силите даряват с същите таланти и способности. Затова, когато виждаме хора, които са можещи, които се трудят, които правят нещо и имат някакъв успех, то колкото повече им се радваме, им се възхищаваме, толкова по-успешни ще бъдем. Но тези хора, които нямат ниво, нямат самосъзнание, те гледат в паницата на другия и не си мислят, че и те могат, ако положат труд, да постигнат същите резултати, че дори може и по-добри да постигнат, може да станат нещо повече от човека, който може и когото наблюдават в момента. Но когато сърцето на човек е изпълнено с злоба и завист и когато тръгва да прави мизерия, да плюе, да скверни този човек, висшите сили не му дават нищо, а го държат на дъното. Това са тези колеги, които отиват при шефа, за да ви наклепат, защото искат да вземат вашето място или защото искат да ви попречат, да ви повишат. Това са нелоялните конкуренти, които говорят лошо за вас, пускат лъжливи слухове за вас и говорят на хората да не ходят при вас. Един път аз така станах свидетел на такова нещо. Ходих в един фризьорски салон и там бяха няколко, 3 фризьорки. То се оказа, че те били роднини. И аз нямах тогава голям проблем, защото ходих и сядах, която ме вземе. Третата фризьорка изобщо не я бях виждала никога, се засичах двете по-млади. И един ден сядам аз и беше тази по-възрастната, която е баш шефката, собственичката на салона. И сядам и тя почва: "Мале, кой те е постригал? Въй, оставил си ръцете на главата ти. Повече да не си отишла там да те пострижат." И аз се погледнах и викам: "Аз само при вас се постригвам." И тя онемя. Затова винаги, когато се случва такова нещо, е много грозно. Аз повече там спрях да ходя, защото не искам такъв човек да ми пипа косата. И не искам да стимулирам подобни хора. И сега наскоро ми се оплакаха няколко момичета от нашите, които са попаднали в други групи, където предлагат безплатно изцеление. В 2 от групите специално са питали: има ли тук хора, които се изцеляват при Веда?
И след като момичетата са казали, че имат, че има и че са дори мои ученички, са били изгонени. С думите, че не можело при тях да се почистят хората и после да дойдели при мен да се изцапат. Тъй като аз съм била тъмна и защото съм се занимавала с такава защита, където имало наказания за врагове. А в едната група са питали и са казали подобното, не са изгонили хората, но това пак говори лошо. Значи свещените книги дават молитви в самата Библия, в самия Коран. Има специални защити, които са такива молитви, където защитават от врагове и човек моли за възмездие Бога. И това ли е тъмно? Къде е тъмното? За това, че човек иска възмездие. Нали, лошо е, когато човек се занимава сам с отмъщение, но когато моли висшите сили, те да извършат това възмездие, аз не виждам къде е тъмното и къде е лошото и с какво хората при мен се изцапват. Това естествено е такава нелоялна конкуренция, където някакви хора, които ушки им трябва да са чисти, да са целители, се занимават с това да плюят колеги. Нали? Сега не знам дали плюят други практици, мен ме интересува за мен. Първо, никой не може да тормози моите момичета, нито пък може безнаказано да ми питни името. И сега с този ритуал ние ще възстановим това равновесие, като на тези смелчаци, които си мислят, че могат да ме клеветят, могат да ме плюят и да говорят лошо за мен, без аз нищо лошо да съм направила. И нали, с такава цел да накарат хората да отидат при тях, а не при мен. Нали, това е много глупаво, тъй като висшите сили разпределят кой къде да отиде. И в такива случаи, когато човек така прави, тъй като в кодекса на мага и на лечителя е казано ясно, гледаш си работата и не се занимаваш с работата на другите хора. Защото ние сме просто едни посредници, едни скромни слуги. Както обичам да се шегувам аз, че съм независим специалист, защото от мен нищо не зависи. Аз си върша работата, нали, правя това, което трябва. Резултата върху човека зависи от това колко той работи, колко се чисти и доколко го позволява това кармата му. Хората, които имат по-тежка карма, им е необходимо по-дълго време да се изцеляват, да учат и да се осъзнават, за да не си повтарят грешките. Или за да могат да си променят начина на мислене, естествено. И за това висшите сили не толерират такова нещо. И сега, нали, подобно кощунство, ние ще го предадем, те да го решат, да видим кой тъмен, кой светъл и кой полезен, кой вреден. Има едно друго правило в света на магията, което гласи: не захапвай това, което после ще те изяде. Така че, драги ми колеги, честито! Както и този ритуал ще работи срещу всички клеветници, всички конкуренти, които използват магични въздействия, за да ви банкротират, за да ви попречат, за да ви очернят. Нали, всичко, което руши по некоректен начин вашия бизнес, вашата кариера, вашия труд, ще бъде наказано в момента. Ние първо събираме и връщаме всичката злоба и завист обратно там, откъдето е дошла. И всички магии, проклятия, негативни въздействия, думи, действия, ритуали, мисли негативни, насочени към нас, ги връщаме обратно там, откъдето са дошли. Както се казва, от устата им в пазвата им, от ръцете им на главите им. В хилядократен размер. Светкавично и безвъзвратно. След този ритуал 3 дена нищо не даваме на никой, ако не искат нещо от вкъщи. Това не важи за плащането на сметките, нали, и за близки хора, в смисъл, че извън семейството. И не даваме прошка на никой,
тъй като прощава само Бог и казваме: Бог да ти прости. Сега замълчавам за мъничко, за да си свърша моята работа. Вие през това време се оплаквайте и разказвайте за всички ваши нещастия, които ви се случват от некоректни хора. Без значение кои са и на какво ниво са. За Бог всички са равни. И така започваме. Примахва се всичката злоба, всичката завист, всичкото зложелателство, всичката негативна енергия, всички клетви, всички клевети. Всеки път, когато са споменавали вашето име с негативна цел, всеки път, когато са извършвали негативни действия, негативни ритуали, отнемат се всички блага, които вредителите имат. И се предават на нас и на нашите родове, като им се отнемат за 7 поколения напред и 7 поколения назад всичките блага. Всички нелоялно откраднати клиенти се връщат в 1000-кратен размер, отнемат всичките клиенти на тези, които нелоялно действат чрез магия, чрез клевети, чрез зложелателство, чрез злословие. Това е за компенсация на негативните емоции и в същото време при тези хора, които ние сме били клеветени и чернени, в тяхните очи се издигаме в 1000-кратен размер. А тези хора се обръща всичко против тях и хората започват да бягат от тях, да им обръщат гръб. В момента, в който си отворят устите и започнат да плюят нас, мен и всички, които ме слушат, хората получават отвращение към тях и започват да изпитват негативни емоции, започват да се карат с тях, им обръщат гръб и ги напускат безвъзвратно и завинаги. Като в тяхните очи уважението към нас става много по-силно. Затова всички клюкари, всички интриганти, всички сплетници, всички, които
вредят по какъвто и да било начин, енергиен или физически, получават по заслуги. Амин, амин, амин. Благодарим. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето. Благодаря. Ритуалът е кратичък, но много ефективен. Можете да си го гледате колкото пъти искате. Той раздава много силни шамари и буквално бетонира тези хора. Зашива им устите и обръща всичката злоба срещу тях. Така че те ще бъдат обсипани с позор и ще останат в изгнание, тъй като ще бъдат изхвърлени от обществото и ще им бъде отнето общественото положение, което имат. А тези, които са практици, им се отнемат всичките клиенти и всичките способности. Докато висшите сили преценят, че са си изкупили вината. Така да бъде истина. Чао, чао!